А сега предстои петата поред среща от файт картата за тази вечер. Категорията е до 70 кг, форматът е ММА. Срещата ще бъде в 3 рунда по 5 минути. Аплодисменти за състезателя от синия ъгъл. Нетко Николо! А сега вашите аплодисменти за състезателя от червения ъгъл. Туан Гуе! Дами и господа, в синия ъгъл с лично тегло 70 кг е 26 годишният представител от град Несебър на клуб Warriors Свети Влас. Многократен призьор от републиканския турнири по ММА и бойно самбо. Бронзов медалист от Световната купа по бойно самбо през 2014 година. Една победа, една загуба в професионалния ММА. Моля, приветствайте Нетко Николов! А негов опонент в червения ъгъл, шампион по самбо, бокс и джудо, приветствайте Туан Гуен! Рефер на двубоя Росе Русев. Отново ще видим битка по правилата на смесените бойни изкуства. С червените шорти е българският Конор Макгрегор, Нетко Николов. Представител на залата Club Gym Warriors в Свети Влас. И двамата с прави гардове, хвърля се веднага. Туан Гуен, който е доста по-тежък, но отнася тежки удари в главата. Нетко Николов, страхотни удари! Какво ще се случи? Прикрил се, Туан Гуен не реагира и този матч може да бъде спрян. Много мощен граунд емпаунд на Нетко Николов, но въжетата му преше да нанесе по-тежки удари. Какво ще направи от тази позиция? Нетко Николов избухна, както легендарния ирландец. Сега възстанови се Туан Гуен, изправи се на крака. Нетко Николов отново се хвърля. Ляво круше! О, размяна на мощни удари. Ляво, дясно круше, точен беше Нетко Николов. Ляво, дясно круше, Нгуен отново се прикрива, за да поема малко въздух. Ляво круше, точен беше Нетко Николов. О, убийствено хвърляне. Беше хваната ръката на Нетко Николов, а остата му е разбита. Какъв старт на тази битка. Минутка пълна с много екшен. Нетко Николов продължава да върви напред. Туан Нгуен надали очаква подобна атака. Погледнете, може би 10 кг, ако не и повече разлика между двамата. Първоначално Нетко Николов трябваше да се бие с друг съперник. Колям в главата на Нетко Николов. Неговият противник Богдан Стоилов катастрофира и е в болница. По дълбочина на лявата скула на Туан Гуен, който пробва страничен кик. Има много добри умения в профи бокса. Туан Гуен и дори наскоро записа един впечатляващ нокаут. Опит за хвърляне на Туан Гуен, но Нетко Николов се защити. Хваната ръката на Николов, той успя да измъкне и сега отново продължава с удари чукове. Ляво дясно круше, браво на Нетко Николов. Много храбро се бие Николов. Изпада в глуха защита Туан Гуен. Сега пробва да отвърне с ляво круше, но успя да оцели. Ляво круше, браво на Нетко Николов. Колко още бой може да понесе Туан Гуен? Матчът приключва. Това е решението на рефера. Не се съпротивляваше на няколко пъти Туан Нгуен и всичко свърши. В един момент Нетко Николов беше решил, че тази гала вечер е прокалната, защото съперниците му капваха един след друг. Нгуен също имаше проблеми. Днес се получил контузия, но реши да се бие. Победа с технически нокаут. Победа с технически нокаут за Нетко Николов!